която е дошла от България специално за нас и не само, специално за Карина, защото са много близки. Аз съм Елена, добре дошли на всички. Днес сме в един много тесен състав, но пък не е много уютно в този арт-хост. Human Design е според мен създадена заради мен система, защото не съм прожектор, но това е доста егоистично, нарцистично изказване. Това ще кажа, че може би и за други хора ще свърши работа. Вероника я познавам от много години, не съм била в близък контакт с нея, нямам търпение да чуя, много съм слушала за нея какво прави, от Венци, от Калина, и какви семинари води тази система, как помага на хората да разберат как да действат в живота, как да взимат решения. За мен това беше много ценно, така че с удоволствие давам думата и ти благодаря, че дойдох. И аз благодаря за поканата и хубаво се получи комбинацията наистина от посещението ми тук да бъда с Карина и да бъда и с вас и да ви запозная с тази система. И всъщност първият ми въпрос е колко от вас са запознати с Human Design? Всички, да. Колко сте запознати, от кога сте чували за системата? От 12 години. 12 години? Да, за първи път ридинг ми направиха. Аха! Тогава. Окей. Аз от около 8 години някъде, през една позната, чиято дъщеря караше курса и ме ползваха малко като така за, как да кажа, за домашните строги неща и така нататък. И след няколко години ми подариха и на мен четене, нали съм се правила. Аха, добре, браво. А ти каза малко? Колко малко? За първи път съм чула, може би преди 2 години, взех си книгата. Тази голяма на български, която. На български, да. Линда, да. Прочетох веднъж. Цялата книга? Аз си прочетох. Това е по-скоро като енциклопедия. Точно така. Аз я прочетох само горе-долу така леко като ориентация и нищо повече. Да, тя е като енциклопедия. Тя само това е какво става. Нали освен ако не тръгнеш да го учиш. Да. И после... Здравей. Това е Антония. Здравей, Антония. Аз съм Да, и после гледах, че има различни курсове, които са, не знам поради каква причина, които са на някакви цени астрономически. Тези курсове са професионални, които си гледала. Да. То няма непрофесионално. Смисъл за хора, които искат да стават. Няма ли имаше интерес? интерес. Това е за вас, вие да си я гледате. Като прочетох и да какво ще се прави, кой го прави, къде го прави. Вероника се запали също. Да, чувал за Human Design. Чували ли сте преди? Естествено. Това е за профи. Но пък сте си направила карта. Да. готвени всички. Ама как мога да са такива добри... Много сме. Организацията. Това бяха изпълнители. Много са послушни всичко. Окей, супер. Любопитен. Да, Говорим за Празна глава. случване празни. Кога си чува, кога си запалила, от колко време го правиш? Да, чула съм го от Калина, всъщност. Human Design. И не обърнах никакво внимание и си казах, не, това е поредната езотерична група, защото тя много се интересуваше от зоди и такива работи. И викам, я да ме занимава. И аз съм много научена. Цял живот съм била, как кажа, в среда на академична среда. Имам 2 висши образования, то едното е международни отношения, другото е маркетинг и пиар, т.е. Много колежки. Ти са с астрологията. Да, по образование. Да, имам предвид. И всъщност съм се занимавала предимно с това. Работихме заедно с Карина дълго време в софтуерната сфера, IT. Технологиите и въобще за мен тези езотерични бля-бля бяха, да кажем, има нещо там, но до
там. И всъщност, когато отидох в Холандия да гледаме свекърва ми, имаше здравословни проблеми, една холандка ме запали. Явно, нали, преди това съм била готова, защото тя от първия момент, в който ми каза името на системата, аз бях, какво е това? И тя ми, то е много визуално, трябва да ти го покажа, като се приберем, ние бяхме на плажа, се разхождахме. И аз направо вече нищо друго не ме интересуваше, не може въобще да се насладя повече на разходката, защото само за това мислех, нали, че искам да се върна и да го видя. И усетих тогава точно как цялото ми тяло се запали и видях по-късно, че това е отклика ми. Така че така стана цялата работа. Беше преди колко време? 2011 година, значи към 13-14 години, да. Аз искам само да добавя, че ти преди да се занимаеш с хуман дизайн, просто Вероника се промени, защото ние се познаваме с ученички от училище. В един клас сме били и така сме, нали, доста години сме се познавали преди тя да се захвана с хуман дизайн. Просто някакси много се успокои, промени ти се темперамента, даже бих казала след това. Темперамента? Някак си преди, в смисъл, имаше по-взискателни, по-избухливи такива, по-търпелива стана в този смисъл. Нали? Това не, че нещо е лошо, но нали, много по-търпелива стана. И други неща. Нали? Това ми е много. Това е общо взето за мен. Занимавала съм се, имах една много рязка промяна на живота, която съвпадна с срещата ми с хуман дизайн. Защото минах от бизнес сферата в сферата за неправителствените организации. Занимавам се с предотвратяване на насилието на деца, в което между другото сме били съпредседатели с Венци. Тук се говори за един митичен Венц, това е приятел да знае. С това време ще говорим за необщи. Да, имаме доста общи неща с Венци, наистина много ни свързва, но с това и бях 7 години пиар на Валдорското училище, се занимавах и съм била и в настоятелството. Така че изцяло в тази сфера преминах след един много травматичен инцидент всъщност, който беше падане от 12-ти етаж с асансьор. Вие сте чули сигурно в Майчин дом беше бременни майки. Вие сте пали. Тя е бременна. Да, в 8-я месец бях бременна. Беше голям шок, наистина. И всичко това ми се случи едновременно. Това нещо, среща с хуман дизайн, раждането на детето и въобще преминаването от една сфера в друга. Просто беше... Извинявайте, коя година се случи? 2010. Четохме нещо. 2010. Това беше много голямо. Страшен скандал това. Как може да беше ама си удържат съоръжението? Не само, че родих, аз съм единствената. Всъщност две момичета сме, които нямахме щупвания, защото всички останали бяха с щупвания като парашут. Те са инвалидизирани част от момичета за цял живот. Едно момиче от 20 операции. Обещетиха ги с смешни суми за България. Да, всъщност за България може би не са толкова смешни, но това ни отне много време, защото, добре казвам с 2-3 думи, защото не съм аз фокуса, но по това време на един политик сестрата беше директор на болницата, или точно е била, и всъщност делото, което се заведе, което е длъжна държавата да заведе, го прекратиха след 7 години по давност, защото постоянно липсваха експерти. Просто се забавиха нещата и всъщност ние лично си заведохме граждански дела. Всяка една от нас, която желаеше, половината, например, не го направи това. И въобще не са имали никакви обезщетения. Примерно една имаше майка с близнаци. С 2 щупени крака ги е гледала тези деца. Ние бяхме всичките в 6, 7, 8, 9 месеца. Колко човек сте в това случай? 9 бременни бяхме. Брутално. Да. Но само да разказвам, но истина, че всички сме живи, всички деца са живи, въпреки че на едната жена, докато й правят операция на краката, спряха томната и трябваше секция по успешност. Но това е примера за държавата, която абдикирала в този толкова важен момент. Защото всъщност цялото това нещо се случи заради не смяната на едно мъже,
което струва 180 лева по това време и е имало предписание 2 месеца преди инцидента да бъде съден. Разбирате ли? Асансьорите са направени така, че не могат да паднат. Защото има един автоматичен механизъм, който се задейства и въжето, който го задейства, не е било сменено при предписание да бъде. Така че е брутално, но да минем нататък. Но на тебе тогава всъщност аз това исках да кажа, Human Design, може би това имах предвид, не се изразих добре, просто много приемане и спокойствие към такива много тежки ситуации ти помогна. Това е може би вярно, това също е. Това беше за мен пълна промяна. Огромна травма. Ти и други травми имаш без да навлизам в тях, но да. Значи, но все пак искам да кажа, че Human Design няма терапевтираща функция. Но много терапевти, включително психолози, психотерапевти и така нататък го ползват в практиката си. И много хора от помагащите професии, учители, социолози, защото дава една много практична и точна картина отвъд възприятията на генетичния ни код, всъщност. И направо влизам в това какво е Human Design. Това е моята карта. Аз съм еретик, следователно на откритото неподчинение на Human Design език наречено. Тоест съм тук да давам нова посока, когато откликна и съм поканена за това, която може да е революционна, може да е еретична, може да е... Идват при мене непримиривите или тези, които имат нужда от промяна, които имат нужда да бъдат, може би, шокирани дори. Да, има в моята карта. Хора, искат да бъдат шокирани. Или имат нужда да бъдат шокирани. Няма лошо. Шок, който го дава. Аз съм сакрален генератор, което значи, че съм тук да откликвам на живота. Но Human Design е всъщност един синтез от езотерични науки, което включва астрономия, астрология, само за изчисленията, няма нищо още за самата астрология. Включва Кабала, което е древна еврейска книга с сефиротите. Има предвиждаща функция. Има Идзин вътре, което е хилядолетната книга на промените, китайската. Хиндо-браминската система с чакрите. Това е езотеричната част. Тоест Human Design е своего рода синтез. И има екзотерична, да мека научната част, което включва статистика, астрономия, квантова физика, механика, генетика. Това е всъщност, което включва. И се ползват знания и от други системи, разбира се, но то е синтез от тези две неща, което е дошло по езотеричен начин. Т.е. човекът, който го е донесъл работа, смята, че го е получил като все едно свиша му го е свалил като информация. И честно казано, учейки системата вече от толкова време, това не е възможно един човек да го измисли, според мен, трябва да си мега интелигентен. Но реално това са неща, които са били на света от много време. И един примерно Идзина, което е китайската книга, той има там 64 хексаграми, които абсолютно точно кореспондират на 64-те аминокиселини. И е много са вързани нещата, но вие ще видите сами всъщност колко е точна тази система. Сякаш тя е дошла тук в тези времена, за да ни покаже с знанията, които вече имаме и са достъпни до нас, нещо, което е отвъд. Така, Human Design, вижте, съществуват 69 120 уникални точки на отпечатване в колелото, в мандалата. Ето това са въпросните хексаграми, за които говорех. Те са инь-ян. Непрекъснатото е ян, прекъснатото е ин. Имаме тези портали, които се наричат, те идват от тази кабала. Имаме тук разположението на планетите спрямо астрологията. И всичко това, взето заедно, всъщност дава като образ тази карта, която се нарича бодиграф и е всъщност картата на енергийните ни потенциали в тялото и ни показва какви сме устроени да бъдем. Това е като импринт, като все едно архитектите, както имат да правят. Това е отпечатване, което има върху нас и то ни влияе за цял живот. И е
показва как се движи. Представете си, че това е енергийна карта и се едно тече ток. И там, където имаме отцветено, може да си видите на вашите карти, там е консистентно, т.е. постоянно тече енергия. Между два центъра, примерно. А там, където е бяло и отворено, не само центровете, но всичко, и каналите, и порталите, там всъщност сме тук, за да усещаме живота, да се свързваме с другите хора. Ние сме като тетрис, общо взето, като погледнем една карта, там, където вървят тези неща, сме отворени за въздействие от другата страна, като се появи друг човек, го затваря това въздействие и всъщност си влияем един на друг. Винаги, не само ние си влияем, но си влияем с всичко живо. А пак даже и не е живо, защото всичко не е живо, има център Г, който е центъра на идентичността и дава посока. Тоест ти, за да си цялостност, трябва, това е един магнитен монопол, който все едно събира материята. И камъка има този център. Тоест ние живеем в програма и всичко е взаимно свързано. Нали? Като си помисля за някой, той ми се обажда. Това се случва заради неутрино дъжда, който идва от Слънцето. Всъщност, след като мине лекцията, аз ще ви пратя това филмче, тъй като е 15 минути, няма да губим време да го гледаме, но много добре обяснява как точно се случват нещата. Всъщност, защо Human Design работи или астрологията дори? Защото слънцата, всички слънца, не само нашето, т.е. всички звезди, излъчват неутрина, се нарича. Това е най-малката частица, която 96-та година се доказва, че не е, смятали се до тогава, че е просто енергия, нали, слънчева енергия, но се оказва, че има много миниатюрна маса все пак. Тоест, има обмяна на информация, когато минава през друга повърхност, примерно минава през планетите, другите звезди и точки в Слънчевата система, нашата. Ние получаваме този неутринен дъжд от Слънцето. То е много важно за нас. И буквално, минавайки през планетите, взима, обменя информация. Когато стигне до нас, до нашите тела, то влиза и има информация, която пренася. Като излезе от нас, също има информация, която пренася. И това, като си помисля за някой, толкова бързо може да се случи въздействие, дори да е много далеч от нас. Но най-силно ние усещаме въздействие, когато сме в така наречената аура. И ние ще правим днес експерименти точно с това, на живо. Което е най-ценното на Human Design, защото Human Design не е тук да ни научи теоретично, то е много забавно и интересно за мозъка. И аз видяхте картата ми. Например, съм тук, имам два канала между главата и яжната, се наричат като центрове. Това е много силен мисловен процес, който не може да заглъхне, той през цялото време тече. И примерно аз съм много склонна да мисля твърде много за живота си, за нещата и да се опитвам да ги контролирам и заради други неща в картата ми. Human Design за мен е перфектният инструмент, който ме оттегля от това да мисля за себе си, имам за какво друго да мисля, което ми е много интересно. Така че да, то е много интересна ментална информация, защото е научно, емпирично се доказва, научно, примерно, знаем за типовете и процентите им, направени са над не знам колко 10 милиона карти по света, всеки път това остава непроменено. Как така? Е така. Заложено е да сме... Това е програма, хора. Но да, няма нужда от убеждаване, защото Human Design е емпирична система, т.е. тя е тук да бъде проверена и експериментирана. И не работи за всеки, защото тя ти показва какви са ти енергийните потенциали и така нататък, но не всеки е устроен да бъде събуден по този начин. Има хиляди други неща, които могат да ти помогнат. И също така Human Design си е Human Design, но за да свършиш работата, ние всички имаме и вътрешна работа. И тя не може да се бъде свършена. Да, информацията е чудесна, но един психиатър ще ти каже, нали, че ти дори да осъзнаеш някакви неща, докато не работиш с тях, докато не си свършиш вътрешната работа, нали, информацията е сила до някъде само. Така че ще ви пратя да си видите филмчето, аз горе-долу ви разказах какво има в него. Въпрос. Може.
Значи, какво значи това, че както ми е картата така, това ми е цял живот? Или Да, по времето тези не се ли свързват нещо? Не. Те само временно се свързват и това води до голямо объркване. Да, защото след 5 години си принтирам, това ще е също. Да. Без значение, че съм контактирал с други хора. Да, родени сме с един така наречен дизайн, оттам human дизайн. И всичко има дизайн. Животните има дизайн, растенията има дизайн, Вселената има дизайн. Да, само че нали прогресираме в живота. В смисъл това, което съм знала на 20 години, сега знам много повече, ще знам много повече, когато съм... Но тялото си е същото, нали? Не ти се променят зъбите. В смисъл, има промени и то постоянни. Това е енергийната ти карта. Всъщност си тук, но ние ще говорим след малко за това, но там, където е отцветеното, това е което е там през цялото време. А там, където е отворено, бяло, всъщност там сме на училище в този живот. Това е ученика, а това е мястото, където среща живота. Когато я искам картата, аз само попълвам датата, нали, името, датата и къде съм роден, аз като попълвам най-същия. Да, датите са константни. То е константно, то няма как да излезе. Въпрос е, че все пак ние се развиваме, то аз се чувствам по различен начин. Развиваш се от отвореността. Да, ама няма как да... Проектираме по един същи начин и оттам стигаш проекта, раждаш си и оттам нататък. Не, това се променя. Според мен е малко, аз така си го обяснявам, защото аз имам проблем, особено сега като си завърших докторантурата, с такива така наречените есенциални. В смисъл, че има една есенция, която тя е константна, защото това е отречено от голяма степен. Начинът, по който аз го оправдавам в случая, че той като гените, имаш тия потенциали, си роден си с тях, имаш тези гени, те няма да ти се променят, обаче как ще се проявят и как ще се развият, много зависи вече от работата, която ще свършиш. Горе-долу, да, Вероника, не знам дали има някаква връзка, нали? Аз така се... Да, аз го разбирам. Само, че то реално няма как да разбереш, защото картата винаги ще излезе по този начин. Разбираш по качеството на живота, как ще се променят резултатите в живота. Точно така. Тук има едно изречение, което мисля, че отговаря на твоя въпрос до някъде. Нашата отвореност, или там, където е бяло в картата ни, е това, което нашият ум иска да бъдем, за да ни определи чрез това, което не сме. И ти се опитваш в момента да се определиш по някакъв начин. И да се... Всъщност ти кажеш, аз искам се развивам, обаче ти се затваряш в... Искам да се разбера, нали, да се определя. А всъщност ние сме тук в... И сега точно ще го обсъдим това. Да бъдем комбинация от... Тук ли беше всъщност? Не тук. В другата презентация е. Извинявай, преди да продължиш, аз да допълня към този коментар. Значи в Human Design няма прогностика, както в астрологията. Според мен няма. Не, няма, да. Няма. Можеш да говориш за енергиите, как се сменят, но реално то е спекулация. Защото как точно ще се прояви тази енергия, не можеш да предвидиш. Живота е изненадващ, не може да бъде предвиден. Върти се, че стигаме до личния избор. Значи, ние всъщност нямаме личен избор относно това как сме се родили. Да. Ние не сме решили, че ще се родиме. Това е малко езотерична заблуда, че избираме родителите си. Всъщност, според Human Design, ние 8 дена преди зачатието се знае, че ще има зачатие или че има такъв потенциал. Нали, вече дали ще оцелее или не знам дали знаете, но понеже аз се занимавам в другата им професия с това, жените имат много повече забременявания, за които знаят дори. Те много отиват в един по-обилен цикъл и така нататък. Но много от тях не оцеляват всъщност, въпреки че има бременност. След което ние около 6 месеца развиваме само тялото, така че това за абортите също не е да убиваш души, защото душата влиза около 3 месеца преди раждането. И ние сме квантуми, съчетание от тези две неща. Червеното в графиката, което е нашето тяло, генетика и от родителите ни,
Всеки път е различно. Смятаме, че имаме всеки един от нас около 100-200 прераждания. И между впрочем, душите, което е черното, тя е безсмъртната душа, която част от нея всеки път една и съща. Т.е. не цялото черно е едно и също. Това е съзнаваната част. Тя се извиква по резонанс от тялото, когато неокортекс е готов да приеме, да го поеме това нещо. И горе-долу е около 3 месеца, но точно 88 градуса преди Слънцето да влезе в портала на личността ни. Тоест, ние в Human Design първо виждаме раждането и след това връщаме назад, за да видим кога е влезнала душата и така получаваме втората калкулация. Тоест, независимо как се е случило раждането, дали е сетил, дали дори си мислиш, че е планирано, дори каквото и да било, така е трябвало да бъде и се гледа в този момент, като се гледа момента на излизане изцяло на тялото на бебето от майката, защото в този момент е най-vulnerable, най-уязвимо за всъщност импринтинга, който идва от неутриното в този момент, то неутрино дъжд, и който реално те отличава. След което гледаме 3 месеца по-рано, за да видим импринтинга на какъв е на тялото. Тялото е тленно и всеки път е различно. Много рядко, почти никога идва едно и също тяло. И то е в земята, буквално. В мантията на земята се движи, нарича се един кристал на дизайна. Така че е вярно това А6 даст. Наистина тялото е в земята, но душата кръжи около земята. В кристали. Душата е... Което казва есенцията е... Да. Някои казват есенция, някои казват спирит, душа. Да. Това е някакъв вид съзнание, което обаче извън форма го няма като съзнание. Ние сме Ние сме себе рефлективно съзнание, това ни отличава от животните. Например, животните, те не осъзнават себе си, те инстинктивно действат, при слоновете осъзнават смъртта на другите, но собствената си смърт няма осъзнават. Докато при човека, той около 7 годишна възраст, осъзнава собствената си смърт и може примерно тогава да има една криза, даже се смята, че ако я няма, не е здравословно, но когато осъзнава, че родителите му ще умрат, че то ще умре и така нататък, нали? Това е, и тогава почти такива специални въпроси, децата да задават. Но ние сме себе рефлективно съзнание, което реално извън форма няма. Ти пак си съзнание, но извън формата за себе си. Да, и другото, което е, ти не можеш да... Нали, влизането в тялото е едновременно ограничаващо и даващо нови възможности да имаш сетивност. Защото извън тялото ти нямаш сетивност. А всъщност всичките удоволствия, които получаваме, и неудоволствия, разбира се, обратното идват от сетивата. Но все едно като умре Леля Пенка и ти си викаш, аз усещам духа на Леля Пенка, но това не е духа на Леля Пенка, защото това вече не е Леля Пенка. Леля Пенка е съчетанието от двете. И това е много важно да го схванете, че ние сме съчетание от две неща. Душа и тяло, и те не са непременно в съзвучие и хармония. Също за да бъде цял живот. Едно вътрешно търсене и то ни задвижва. И ние всъщност търсим любов. Ние търсим любов, но всъщност любовта е в нас. Просто при влизането на тялото, при разделянето на клетките се разделя така наречения магнитен монопол, от който се намира в центъра Г, във втория портал, който се отделя от кристала на дизайна. И всъщност за това имаме едно усещане цял живот, че не сме цялостни и търсим любовта. Всички, независимо дали има дефиниране на и реално, нали, парадоксът в това нещо е, че ние постигаме тая любов, когато те отново се съберат и станат едно. Това се случва при смъртта. И затова смъртта толкова красива всъщност може да бъде. Когато ние имаме съвсем малко източната ни, на изток по друг начин гледат на смъртта и например, тибетските монаси всъщност имат толкова здравословен начин на живота, защото тяхната цел е да имат много здраво тяло до много дълго време, за да могат съзнателно да умрат. Което обаче е смешно, защото те пак ще са. Те си мислят, че по този ще прекъснат цикъла на преражданията, ама да, ама не.
Защото кристалите, които са на душите, те горе в пространството са около Земята, всъщност много малка част, около 10% се прераждат и всеки път са едни и същи. Тоест ние хората сме тук да разширяваме съзнанието в Вселената, но ние, те, които се прераждаме, това ни е работата се едно да се прераждаме и след това, като умираме, да се връщаме и да носим информация на другите, които те имат друга работа. И т.е. ние сме си едни и същи и сме се срещали, не задължително ние точно, но специално левите профили и моят, и си пет едно също. Да. Сме тук да срещнем стари съмишленици и врагове и да приключим работата, която не сме приключили в предишните животи. Тоест ние сме кармични профили. Аз искам за душата на това. Същото една душа ли или тя е някаква обща душа? Идваме от гроздове, различни гроздове. Те са 16, които са сродни. Много често левите профили се раждат при грозд. Да. И родители има връзка. След малко ще го обсъдим. Питам още нещо. Ти казва, че душа и тяло понякога не са в хармония. Вижда ли се от картата дали са в хармония или не са в тази конфигурация? Не са в хармония. Не, вижда се, да. Има много лесно. Въпросният профил, добре, ето стигнахме отново до същия въпрос. Въпросният профил се формира от, виждате тук, това е Слънцето и Земята, това е на личността, това е на дизайна. И тези се наричат портали, които после са нарисувани тук вътре, а зад портала има точка и число. И профила се формира от тези числа зад точката, които са линии, се наричат. В случая имаме профил 2-4. Първо се гледа черното и после червеното. И имаме горе Слънце, долу Земя и те са еднакви винаги. Земята и Слънцето са в опозиция в колелото. Винаги. Тоест, тук, това ми е на мене Слънцето, винаги е в опозиция с Земята, която е точно от другата страна. Така че това е профила и въпросът ти беше... Да, и тук се вижда, например, че тя не е хармоничен. Не е в хармония, защото 2 и 4 не са хармонични, но примерно 3 и 6 профил, 6-3 или 3-6 са хармонични. Те са много редки. Така че в по-голямата си част сме нехармонични. Тези, които са хармонични, никакъв конфликт няма. Не, че нямат никакъв конфликт, може да се родиш в тяло на слон, да си по душа балерина. Този, който е приел се как се ражда. Иска да еди какво. Не може, трябва да това да не си сменят пола хората. Или пък сляпо ако се родиш. Не, това с пола има друго обяснение. Защото 2027 година се смята, че приключва мутацията, която се осъществява в емоционалния център, т.е. ще започнем да имаме емоционална осъзнатост и реално се появява нов вид, който вече не е Homo sapiens. Не е андрогенен, обаче няма да може да се размножават. Тоест без пола. И следващите 300 години се дава, че въобще няма хората да могат да се възпроизвеждат по начин, който ще могат, но няма да е трудно, и то се забелязва вече. Все повече имаме репродуктивни проблеми, рак на простатата, защото много неща зависят от мъжа. Например, се смяташе доскоро, че по-възрастната жена е даун. По-голям вероятност оказа, че по-скоро мъжа като е по-възрастен. Но всичките тези неща с даун, с аутизма, с преди кристални деца, индигови деца и не знам си какво, това е незавършена мутация на емоционалния център. И тези деца, като почнат се раждат, изглеждат много силно аутистични и с под специални потребности. И дори ще почнем да ги затваряме в домове, защото няма да се грижим за тях. Те няма да могат да консумират въобще животински продукти, дори майчиното мляко. Така че ще бъдат доста специални, но... Нашите внуци реално живот и здраве, ако имаме, ще са такива. Това може да се предвиди също, вижда се по стрелките. Тия стрелки трябва и на майката на бащата да сочат само надясно.
Само надясно. Да. За да има Всички. такива андрогени. За да може детето им да бъде рейв. Значи Новия моят тип. сигурност няма да се рейв. Какво е това? Ти вече щеш да Все едно новия тип. Ще бъде с специални нужди. Не трансджендър, то не е трансджендър, въобще не е трансджендър, просто те няма да бъдат, това няма да им е важно, те няма да правят секс. Това няма да им е важно. Като безполови, всъщност ние усещаме все едно промяната на времената и това е повая, ти го усещаш, той излиза под всякакви такива форми, нали? Да, защото концепцията за пол ще се промени. Да, но ние ще бъдем нужни до край, ние няма да изчезнем. Както са живели заедно кроманьонците с предишния, преди Homo sapiens как? Прави човек. Не. Добре, ще се сети за Кроманьонците ли питаш? Да, заедно с съжителствали с не след това. Каква е ролята на името в създаването на тази карта? Има ли значение името? Не. Но да смениш името, не си променяш дизайн карта. Не. Те казват, всички са надясно. Това е хубав въпрос, защото си даваш името наистина. Не се променя. Абе, Евия, тук стрелките наляво, не надясно трябва. Всички стрелки, като са наляво, какво? Надясно трябва да са. Надясно трябва да А са. наляво като супер. Наляво е... Сега това влизаме в детайли. Да, вижте, надясно. значи това, което виждате в картата ви е само повърхността. Защото зад точката има число, това е линията ви. Кроманьонци и неандерталци. Точно неандерталци. Аз казах неандерталци, обаче ми се стори много... Точно неандерталци и кроманьонци. Ние сега хората и рейвовете също ще живеем заедно. И рейвовете. Да, до края ще бъдем заедно. Кои са рейвовете? Но много ще навалим. Са рейв. Не всички. Не всичко. Само тези, които двамата им родители, стрелките са надясно, може да бъде евентуално. Не е задължително. Те много, то ще мина около 400 години преди те да почнат да наистина да населяват земята. Но това, вижте, това са малко спекулации. Извинявай, просто тази тема ми е интересна ми, защото аз като сега чувам за някакви деца, като много малки развиват много силна сексуалност. Тоест, почват се разни целувки и тия неща на 10 годишна възраст. Просто, което преди нашето поколение абсолютно не е било. Това няма, според мен това не е от социално влияние. Това е социално влияние. Не, няма общо с това. Не е някаква тенденция, просто чувам, че като някакво... Напротив, точно обратното. След 2027 дори ние хората вече няма да толкова да се интересуваме. И защото тогава завършва мутацията на емоционалния център, който е свързан с удоволствията, секса. Това свързано с планета и движението й? Свързано е с планета. Да, точно така. Свързано е с излизането на спящия феникс. Ние живееме в... Ние влизаме в много детайли в момента. Живеем в... Казах програма, това колело се върти и както годината има дизайн, така има и цикли по-големи. И сега се сменя един такъв цикъл от 400 години, приключва и започва нов 400 годишен цикъл. И това предопределя, че ще има такава промяна. Но ние знаем само да опишем каква е тази енергия. И аз на 1 декември ще правя лекция точно за това нещо в Human Design Forum в София, но ще бъде и онлайн, ако е интересно, може да се запишете. 6 лектора ще бъдем. Но моята лекция ще говори точно за тези времена и за смяната на енергията от сегашното време и бъдещето, което идва. Но пак казвам, това са спекулации, защото аз мога да разкажа енергийно какво се случва и какво може да очакваме и как аз си представя, че ще се прояви. И то вече се проявява, но точно какво ще стане, не знаем. Не знаем, виждате. Но само ще ви кажа едно. Точно 7 години преди смяната на цикла ни върхлетя пандемията. Нещата са свързани. Human Design работи на 7 годишни цикли.
И не само human design. Това може би някаква регулация на това, защото иначе ставаме много хора и трябва да се регулира по някакъв начин. Това е по-скоро свързано с мутацията. Вероятно този вирус по някакъв начин помага да се случи мутацията. Не знаем точно какво е. Дори ваксините може да са част от които по някакъв начин. Не знаем, но знаем, че има една енергия и тя се проявява по различен начин. Например, това, че избраха Тръмп, за мен беше ясно, че ще стане, защото просто той е манифестиращ генератор, а енергията, която идва, е манифестираща. Този Путин пък е манифест. В смисъл, просто има... Разбираш, и това може да не е той, но ще дойде друга подобна енергия. Не е важното как, през кой ще се прояви, просто тя се проявява. И ние не можем въобще да ги спрем тези неща. Като почне някой да ми говори за световните конспирации, почвам вътрешно да се смея, защото каква ти конспирация да измислиш, дали ще е намаляване на населението, дали ще е такова, ти как точно ще предвидиш живота? Той винаги ти изненада. То са толкова много 69 комбинации, 120 комбинации, има само един портал, има 1023. Защото зад точката има, това се нарича линия, след това има цвят, тон и база. Те имат всичките по 6, само базата е 5. И това като го умножиш, става 1023, само един портал има 1023 комбинации. А ние имаме по 16 от двете страни. Така че това не може да бъде предвидено, не може да бъде измислено от Рауруху. Това наистина е информация, която идва някакси от Вселената при нас, заради времената, всъщност, за да може да ги преживеем тия времена, защото те идва, здрачава се. Виждам. Добре, да какво ни е ползата от Тръмп да е президент? Няма това просто ядосвам се просто. Добре, това е друга тема. Да разберете, че просто по условия, така се казва, просто ние сме две неща. Така че винаги ще има, дори да сме в хармоничен профил, нали това, което ме пита, дали може да се види, да, може да се види дали сме в хармония, но дори да сме в хармоничен профил, винаги ще има тази дуалност. И Human Design е система на дуалност. Ние не живеем в Вселена, живеем в биверсум. Йин-ян. Това са ги видяли още китайците. Има така, че трансджендерите и така нататък. Това са изменения, но всъщност ти винаги в себе си имаш и мъжкото и женското. Например, аз съм олицетворение на това, защото моето слънце, виждате тук и 6 са един. Аз това изглежда много женствено, нали, така. Обаче аз се заземявам в пълно ямо. Точно другата страна на нещата. И всички имаме тази комбинация. Всеки от нас може да си види слънцето му къде е и да види това нещо. Какво му. Това имат значение тези неща. Например, това е планина, гръм и така нататък. Но да, много интересно ви казах, че информацията на Human Design, но да видим всъщност практически какво може да направи за нас, защото това е важното. Да. Всъщност най-голямата практически смисъл на Human Design са 4 типа аури. Те не са 5, затова те питах коя книга си купила, защото има хора, които си правят после интерпретация на системата. И е много важно къде черпим информация, защото нали, като отидеш на лекар, искаш да е при ортопед, а не... Да. Така че е много важно това. Това са 4 типа аури. И аурата е голяма горе-долу, вие сега ще го усетите, ще правим експерименти, но горе-долу е голяма около 3 метра. Тоест ръката ми, още веднъж ръката ми и като бабъл в един мехур сме, да, който минава през всичко, през страни, през абсолютно всичко. И си взаимодействаме. Взаимодействаме също с животните, затова не е добре да се спи с тях. Ами когато ще идват и стоят с теб. Между впрочем, много хора, които имат отворен делачен център, обичат да имат животни, които им дефинират дела. Дали е бял? Но това обосване. Аурата е доста голяма, тя може да бъде измерена, знаете вече с аура камери и така нататък, дори като станеш и си тръгнеш, остава някаква частица от тебе там, което пак говори за тия неутрина, за които говорим. Първият тип е генератора. Той има отворена и буквално привличаща аура, така всмуква всички останали и затова няма нужда нищо да прави, просто трябва да чака, защото той си се смуква и преценява енергийно. Това е за мене, енергията ми
сладко ми, хубаво ми, нали, искам, примерно отивам на среща, наблюдавам се как се оправя тялото ми, какво прави. Дали съм такъв, летя вече към срещата или ти пада енергията и си такъв и говори с звуци или Това е тази аура. Тоест, идва при тебе нещата, идват естествено, привличаш ги и само трябва да кажеш това да, това не, това да. Общо взето това е. Така че това е 70% от хората са тук с тази аура. Ние сме, аз също съм генератор, носещите живота, съзидателността и всичко на този свят сме го построили ние. Другите три типа са по-скоро тук да подпомагат генераторите, да ги повдигат, да ги задвижват, да ги инициират, но едно по едно. Вторият тип е прожектора. Виждате, вторият тип, извинявам се, тук е манифестор нарисуван. Манифесторите са около 9-10%, като тяхната аура е отбутваща. Тя е малко по-малка, по-стеснена е от другите. Кой беше манифестор? Добре. Двама човека. Един има двама. Не, един съм. Ти си какво си манифестор? Манифесторите са преродените владетели. И като дойдат на земята в това прераждане и са такива, защо не медитират така? Заслужавам, нали? Но всъщност те са, една колега имаше наскоро лекция манифесторка, беше кръстила пенсионирания владетел. Има истина в това нещо, защото реално, ако някога нещата са се случвали с might is right, мощта е правото на силата и с меча да отиде да си взема моето, това вече не работи. И това много добре се вижда тези, които имат деца, в малките деца. Хората имат нужда да усещат, че имат право на избор. Ще говорим за избора. Имат нужда да усещат свобода, да бъдат тези, които са. Всъщност, това е. Да бъдат този, който съм. А не този, който ме карат да бъда. Защото това изречение е много ценно. Сама се избира дрехите, сама да избира но то е много голяма истина, защото нашата отвореност, т.е. това, което не сме, но което усещаме много силно, защото сме отворени там, т.е. няма консистентна енергия и ние по-скоро си усещаме не консистентната енергия, си усещаме там, където влиза отвънка, защото е нещо, което сменя постоянно, не можеш да го контролираш и това те държите в будност някаква, но там е всъщност където срещаме живота, там където срещаме другото. Може да е напрежение, може да е емоция, може да е мисъл, много неща може да са. И нашият ум се закача за тази отвореност и се опитва да ни определи чрез нея, за да ни накара да бъдем това, което не сме. Ще го схванете. То беше написано преди. Защо да бъдеш това, което не си? Защото иска да те определи чрез твоята отвореност. Да иска да те фиксира там. Нали знаеш, търсиш това, което нямаш, искам го. Нямам го, искам го. Гените са, и това се нарича генетичен императив. Защото гените търсят различността, за да има мутации, за да има промяна, за да има развитие, за да има растеж, нали, това, което ти казваш. И гените го търсят, но това не е задължително най-доброто за теб. Много по-лесно се живее с еднаквост. Защото го се разбира, знаеш какво ти говори другия. Никой не гледа през тези очи зад тебе по същия начин. Всички сме толкова различни. И затова като срещнеш еднаквост, тя е много приятна. Защото той ме разбира без думи, усещаме, нали? И така нататък. Но това е капан с отвореността, може да там е потенциала за най-голямата ни мъдрост, но много често, понеже не го осъзнаваме, ние всъщност в тази отвореност ни влияе всичко. Социума, родителите ни, всичко е там в тази отвореност. И много често ние всъщност почваме да се подчиняваме на тия външни авторитети, защото много по-силно ги усещаме. Усещаме, че там не ни е все едно наред нещо. А то просто се сменя енергията и ти не можеш да я хванеш и да я фиксираш и
това те изнервя или не изнервя, но по-скоро е като ти е едно шугаво, нали, в смисъл, какво става? Не емоционалните си мислят, че са емоционални. И се опитват да контролират това нещо, и се опитват да... Не емоционалните са хората, при които емоционалният център е бял, отворен. Те си мислят, значи емоционалните изглеждат не емоционални, защото са много по-луи, изведнъж нали, има някакви вълни, а пък се проявяват, не че изведнъж ги има, а се проявяват, а пък не емоционалните, понеже през цялото време ги усещат тия вълни и са такива като на... нали, живеят на емоционалния заряд на другите. И си мислят, че са много емоционални, нали? Всъщност като са сами със себе си, са си много спокойни, много съвсем по различен начин. Изведнъж ги върхлита това нещо и те почват да действат под напора. Та прожектора, манифестора, пардон, е тук да... Значи, неговата аура е единствената, която позволява въздействие, моментално въздействие. В смисъл, ако ти се появи в аурата и ти въздейства и те избутва малко. Затова, ако си направиш експеримент, да минеш през място, където има много хора и минеш бързо, те ще ти правят път, но ще има едно такова съпротива и дразнение. Затова манифестора трябва да се научи да информира, за да предупреждава, че варяка идва, нали? Да не тиснеш клаксона. Да, усещам, понеже имам приятелки, просто когато усещам, че налива нещо. Да, искам да ви кажа, че преди години, когато си правих анализи, ми показаха и го прилагам. Наистина, когато не информирам, имам много повече проблеми, когато кажа. Манифесторите ги е страх, че ако кажат какво ще направят, другите ще опитат да ги спрат. Защото още като са се родили, родителите им усещат тази енергия, че не могат да ги спрат и почват да им слагат правила, окови, нали, за да могат да ги контролират. То всъщност това е една несигурност към този човек, какво може да направи, и затова другия се опитва да го контролира и да го фиксира. И когато манифестор почне да информира и е много учтив и вежлив, ключово, всъщност другите се успокояват и казват, много добро манифесто, чето каза ми какво ще направи. И имат склонността, вече съм спокоен, защото знам той какво ще направи. А то всъщност е усещането, че не знам какво ще направи. Защо е това усещане? Защото аурата на манифестора е компактна, много компресирана, почти като затворена. И всъщност хората не могат да усетят какво става вътре в теб, какво се случва в тебе. Дори един манифестор, ако ти се приближи в гръб, може още да не го усетиш, докато изведнъж не се появи, такъв си, нали. Така че това може да накара самия манифестор също да се чувства самотен, защото той също не може да излезе от тази аура, нали, винаги си е в нея. Тя е отбутваща като гюленцето, като играеме на боулинг, нали, просто. И затова те са тук да инициират, да започват неща, да влизат нови територии, да запалват огънчето, но не да вършат работата, а да изчакат и да въвлекат генераторите предимно, т.е. не всичко да я завършат, да я започваш. Другите да довършат нещата, но трябва да се научиш да ги питаш, да им задаваш въпрос, защото генератор има нужда да си чува отклика, казахме, т.е. привлича нещата и затова генераторите не знаят. Те чакат някой да ги пита, гладен ли си, или корема да им каже, нали, гладен съм. И не знае какво му се яде, докато не отвори хладилника или нали, не дойде менюто или не го види, за да има на какво да откликне. Това е един мотор вътре в центъра, който откликва или не. Прожекторите са следващия тип, които те имат абсорбираща и насочваща аура. Тя е с един лъч като лазер, който се движи с очите. И затова често, кой беше прожектор тук? Могат да ви питат защо ме гледаш така. Защо толкова странно ме гледаш. А това е всъщност проникващ поглед, който влиза вътре в тялото на човека, дори в манифестора. Го може напълно, но манифестора го усеща. Дъщеря ми манифестор вчера ми каза, мамо, не ме гледай така, ще те убия. Да. Защото всъщност ти влизаш в пространството и тя го усеща. Аз само поглеждам лошо, защото прави простоти, нали? Скам, Боже, като и се дразни, даже не трябва да я гледам. Да. И тя свързва се с този центъра Г се нарича, ето този тук, който е центъра ни на идентичността, посоката и аза. Но аза в смисъл на
кой съм аз. Ага. И прожектора идва с един въпрос тук в света и той е кой си ти? Кой си? Кой си ти? Ти кой си ти, да. Другия. Тоест, спести ми тук целият булшит, маски и така нататък, аз искам да разбера същността ти. Защо? За да те повдигна, да ти видя дарбите, къде ти е... Не се прави. Да, но не само. То е по-скоро да те видя къде наистина си ти, къде си потенциалите и да ти задам насочващи въпроси, които да те подпомогнат в това да усетиш нещата, а не да те манипулирам и водя, защото прожекторите това е специалност. Те са абсолютни манипулатори. Защото знаят как действат, защото усещат, те са абсолютни извънземните. Идват тук и все едно имат един поглед извън, много по-широк и обширен. Виждат, веднага се ориентират къде е проблем, кое да работи, какво не е ефикасно, какво. Веднага схващат картинката и точно заради това отиват и почват да го правят. Нали? Сега ще кажа аз как трябва да стане и така нататък. И другите такива, ало, аз искам сам да си усета енергията. Затова силата на прожектора е да ти покаже как да си по-ефективен и по-ефикасен, но трябва той да бъде извикан за това. Другия трябва да усети дарбата, и то точно дарбата на конкретния прожектор, защото прожекторите имат най-разнообразните възможни дизайни. Нали, може да имаме прожектор с 8 центъра от 9 дефинирани. Пак да е прожектор. Без сакрала. Да. Не само без сакрала, но няма директна връзка гърло с мотор. Един от енергията. Това. Защото манифестора, го прави манифестор, това, че един от моторите е навързан с гърлото. Гърлото е място на инициация, ще говорим в следващата лекция за това. На действие, на метаморфоза, на промяна, на трансформация. И точно за това манифестора може тия неща да ги прави много стоп, да ги манифестира, нали, в света. Но трябва да внимава, защото не осъзнава въздействието си. Той е като едно камъче, като го пуснеш и почват едни вълнички. Той още не си дава сметка за това. Трябва да провери какво е въздействието и за това е добре да информира на всички, на които евентуално. Преди каквото и да е било да направи един манифестор, трябва да помисли на кого ще въздейства. Моето действие или бездействие. Нали, защото мога просто това, чоколата си тръгна от работа и край. Нали, другите ги оставаш такива. Тоест много силно въздействията. Прожекторите са своего рода новия тип лидери, които са тук да водят едва след разпознаване и лична официална покана за това. Между другото, на прожекторите е достатъчно да получат 1, 2, 3 покани големи в живота и това да им промени целия живот и да, така да се каже, да си живеят върху тия покани цял живот. Защото когато прожектора получи покана, той получава реално достъп до енергия и става всичко. Може да манифестира, да генерира, да прави всичко, нали? Но трябва да има преди това доброволно покана. Между впрочем, поканите могат да се и отдръпват, да си ги вземе някой обратно и тогава приключва поканата и ти трябва да... Ми вече не си наличен енергийно. Примерно общуваш с един прожектор и обикновено прожекторите добре да общуват един на един с другите хора, защото иначе почва да се разсейват. Между впрочем, ако искате да опознаете някой наистина и да се видите с него, да си поговорите с него, трябва да сте само двамата. Появили се трети, вече не сте това, което сте. Става друго нещо. Та прожекторите са тук да водят един по един хората, защото те се свързват с един център Г, по едно и също време, някак с 3 центъра Г да се свържеш. Ти влизаш в един човек напълно и влизайки напълно вътре в него, всъщност става и обратното и той влиза напълно в тебе. Затова е супер важно кого допускате в живота си, в аурата си, защото една нездравословна енергия просто ви разголява. Вие имате нужда да се храните с хубава енергия. А какво се случва в света? 70% са генератори, които са тук да правят само нещата, които обичат и за които имат налична енергия и колко от тях го правят. Колко хора работят работата, която харесват, връзката, която искат да са, живеят на място, където искат да са и са удовлетворени и енергията им е сладка. Вие трябва да се свържете с усещането за сладост и горчивина. Буквално. Той човек сладък ли ми е на вкус или ми носи горчивина? Това е за прожектор. Да. И да приемате в живота си само здравословна енергия. Защото вие сте тук да го повдигате този живот,
Нали, не да го смачкате, а да му помагате да бъде по-ефикасен, да си намери позицията, мястото и съответно прожекторите са тези, които се движат между всички типове и могат да боравят най-добре с различните видове енергии и да ги водят реално. Затова са толкова добри манипулаторите, много добре усещат. Те четат буквално другия в своята отвореност. Там, където си отворен и бял, това, което пита, там е мъдростта, т.е. те буквално четат другия през тази отвореност. Така че колкото по-отворен е един прожектор или който и да било от типовете, толкова повече е тук да бъде гъвкав, да се променя в живота си, защото ние сме от една страна, казахме тялото и душата, но от друга страна сме дефинираността, отхранването и генетиката. Това, което сме родени, това, което как ни възпитават. Ние винаги сме съчетанието от двете. Затова дори Human Design не може да ти каже кой си. Всъщност, защото двама близнака могат да бъдат тотално различни. Те обикновено са тотално различни, защото компенсират по различен начин. Ако и двамата са с отворено гърло, единия може да млъкне тотално да говори, а другия пък да нон-стоп да плямпоти. Нали? Т.е. да компенсират по различен начин своята отвореност. Дори само като вървиш по улицата, ако единия близнак от една страна на улицата, другия на другата страна на улицата, единия получава едно обуславено от хората, животните, дърветата и всичко, другия друго. И това вече им създава различност. Тоест ние сме комбинация от гените, от заложеното ни и от хранването, от социума. Те две неща ни влияят. Затова трябва да внимаваме. Наистина ли искаме да сме там на точното място, да сме с точните хора, в точния момент? И там ли си, всичко е като магия, знаете. Просто става, да. И затова Human Design може да е много ценен, като ни позволи да се довериме на тия усещания, най-сетне, а не да ги игнорираме. Те са в тялото, а не в тяло, нали? Защото ума е много силен инструмент, но той е тук само да го наблюдава това нещо, да може да интелектуализира, да го споделя и да бъде външен авторитет за другите хора. Аз това виждам, това забелязва, това е моята перспектива. И двамата сме на едно и също партия, обаче ти си забелязал как мирише, как еди какво си другия е забелязал, как изглеждат нещата, музиката, звука, всички имаме толкова различни сетива. И като си го споделиме и ти, вау, виж твоята перспектива, каква е, нали? Вау. Тук сме да се споделяме, ние сме социални животни, не сме единични такива и да си живеем сами. И така се развиваме, така растем. Така че има нужда от другите. И последният тип, рефлекторите, прожекторите са 22-3%, рефлекторите са 1,4%, 1%, на всеки 100 души един рефлектор. Те са най-редкият тип и са с абсолютно отворена карта, т.е. бяла. Не точно такава, защото имат имат портали. Не, някои на 32 са тук, 16 от едната и 16 от другата страна, просто няма. Нали, да се получи канал, трябва да имаш и от едната и от другата страна активиран портал. Тоест, те нямат котва, така да се каже, енергийна котва, която да е винаги там. Единственото, което при тях е винаги там, е това, че при тях Луната, значи на Слънцето му отнема 365 дни да направи обиколка около колелото. На Луната ѝ отнема 28 дни да мине през абсолютно всички портали. И реално, минавайки през всички портали, тя минава винаги и от подсрещния. Нали, примерно ето тук имаме портал, Луната ще мине и през този. И като минава през този, прави канал все едно. Тоест, свързва рефлектора и това нещо се повтаря всеки месец едно и също. Тоест, тяхната единствена котва е тяхната мелодия, която се повтаря. Нали, под различни форми, но го има като нещо като котва, нещо към което има. Всеки път ще могат да минат през тази енергия, така да се каже. И те също са тук да четат енергията, но те по-скоро, понеже са напълно отворени, казах ви, че има, примерно всеки ден има различен дизайн. Да. И рефлекторите са много силно го усещат това нещо и могат да усетят каква е енергията на деня. И съответно, това между другото се наблюдава, и аз съм го наблюдала, защото можеш всеки ден да гледаш дизайна на деня и съответно виждаш енергията проявена на деня.
Нали, просто е направо шокиращо това, като аз съм правила 365 дни. Просто ти не мога да повярваш, че пише, вижда се в картата и ти го виждаш по новините, навсякъде около тебе хората как се движат, какво говорят, за какво си. Темите, за които си говорят, ти бъдеш проявен с такъв. Рефлекторът има усещане за това ежедневно, дори без да го наблюдава. Той просто го усеща. Днеска в деня има такава енергия. И това, което неговия радар търси е различността, защото хората имат фоновата честота, ни влияе по такъв начин, че ние за тия теми си говорим. Просто почва да ставаш еднакъв. И той, рефлектора е тук да усети кой е различен, кой е готов да се събуди един вид от матрицата, да си покаже главата и да бъде себе си, а не програмата. Ние нямаме тук рефлектор. Не, щеше да бъде шок за мен, ако има рефлектор. Аз познавам две рефлекторки, много труден живот имат и двете. Това не е задължително, защото са рефлекторки, но често дори попадат в институции, действително, защото те не могат просто да... Нали ви казах, един не е емоционален, си мисли, че е много емоционален. Представи си и 9 центъра да са отворени за въздействие. Аз съм една бройка да съм рефлектор. Да, вярно. Но между другото, много хора сме в личността си, ако разделиме, има възможност в софтуера да погледнеш какво ти е съзнаваното и несъзнаваното. Много хора в съзнаването си нямат активации и се мислят за рефлектори, но не са. Защото сме квантум, събиране. А като извинявам, само ще прекъсвам, като спим, рефлектори ли сме всички? 70% от хората. Като спим? Да. Като спим. А манифестиращия генератор? Какво? Какъв човек е това? Каква... Манифестиращия генератор е... Майка ми! Уморяващи хора! Е вариация на генератора с манифестиращ потенциал. Тоест, отново има един от моторите му са свързани към гърлото. Но аурата му е на генератор. Тоест, за него важи да изчака да откликне. Между прочим, манифесторите също не са тук. Те са тук да инициират. Но да бъдат инициирани от Вселената отвътре. Тоест, и те трябва да чакат. Да има импулс. Да има гъстота, която да... Нали, тук да започва движение. Така, всички обаче сме устроени да чакаме. Да чакаме правилните обстоятелства да се подредят. Защото ако не чакаме, а почнем да си ги измисляме, какво трябва да отида да направя, не сме на точния момент, в точното място и ще пропуснем. Просто няма да имаме очите да ги видим нещата, докато сме заети, гледайки някак другаде. Нали, затова казвам, нали, трябва да затвориш една врата, да се отвори друга. Тоест, бъди тук презент, в присъствие и осъзнат какво се случва около тебе, за да видиш възможностите, за да усетиш нещата. А не твърде много да ги мислиш и реално не си тук и сега, а си или в миналото или в бъдещето. Всъщност това е силата на мозъка, на ума, че той може да пътува постоянно през миналото, бъдещето, сегашното и много често забравя да е тук и сега. И повечето, знаете, системи ни говорят за това. Бъдете тук и сега, заземете се в тялото ти, за да видиш какво ти се случва, иначе изпуска живота, който е предназначен за теб. Не, че няма да стигнеш пак до там, но пътят ти ще е много по-криволит, както ти каза, имат много труден живот. Те пак ще стигнат там, докъдето са тръгнали, защото ние имаме магнитен монопол, който ни води в живота по резонанс и по привлича. Това е магнитен монопол, т.е. само привлича, няма отблъскваща страна. Имаме разделени са типовете на енергийни и неенергийни. Енергийните са генераторите и манифесторите и неенергийните са прожекторите и рефлекторите. Тоест прожекторите и рефлекторите са тук да повдигат другите, да ги отразяват, да ги водят чрез насочване или рефлектиране да ти върнат образа. Нали? Един вид рефлекторите са тук, за да покажат на общността къде се намират. Ако се чувстват те добре, това значи, че общността, в която са, е здравословна, добра, хората си следват енергийните потенциали, а не плуват срещу течението. И затова много често рефлекторите не са толкова добре, защото общностите ни не са много добре. А те усещат всичко наоколо. Имаме и
Ето тук са показани генератори на инвестиращия генератор. Малко повече са обикновените генератори, но аурата е една и съща. Аз вече горе-долу разказах, ето ги разликите, кои са. Манифестиращия генератор има непрекъсната връзка към гърло, т.е. може да манифестира гърлото, е център на манифестация на въздействие, на метаморфоза, на промяна и така нататък. Разликата основно е, че манифестиращия генератор малко трябва да започне да прави нещата, за да усети дали има енергия и дали все още има отклик към това, към което откликва. И това може да зарязват неща. Почват нещо и не го довършват, защото реално нямат реално отклика. Докато другия генератор, обикновения, е много по-систематичен, методичен, стъпка по стъпка се движи и може да ги сравним с заека и костенурката. Нали? Двамата ще стигнат на същото място, но дали костенурката ще е първа или заека, не е много ясно. Тоест, манифестиращ генератор има, ако следва дизайна си, има способността да бъде ефикасен и по-ефикасен и по-ефективен, но затова пък пропуска стъпки и ако те са твърде важни тия стъпки, не му се получава и костенурката ще стигне първа. Или пък той трябва да се върне назад и да си довърши нещата, така да се каже. Така. Аз горе-долу минах по типовете. Има ли връзка между това, да кажем, как между комуникацията, да кажем, комуникацията по-добра между генератор и рефлектор, или не знам, когато говориш с някой, че, или да кажем двама генератора, когато говорят и... Не разбрах въпроса. Дали има връзка, когато говориш с типовете и дали, да кажем, с един тип говориш по-добре или се чувстваш по-добре? Сега ще го усетиш. Добре. Аз ми предлагам... Нали ли десни профили щеше да кажеш какво е? Да, добре, ще кажа. Това по принцип е съвсем друга лекция, но с две думи. Десните профили са малко повече от левите. Колко са? Десни профили са 1, 3. Чакай. Това значи, че и двете числата се взимаха, казахме, зад Слънцето и Земята. И двете числа са от 1 до 4. Не, от 1 до 3. 1, 2, 3. Както 1, 2, 3. 3-1 профил е десен профил. Да, защото и двете му числа са в долната триграма се нарича. Триграмите идват от ето тези тук. Инь-ян. Има 6 триграми. И всъщност първа, втора и трета са долна триграма се смята, а четвърта, пета и шеста са горна триграма. 3 грама значи 3. Да. 3 тука, 3 тука. Да. И когато са от долната 3 грама числата е десен профил, а когато имаш и число от горната 3 грама е ляв профил. И сега профилите са така. 1, 3, 2, 4, 2, 5, 3, 5, 3, 6, т.е. първото число трябва да е от долната 3 грама, 3, 6, 4, 1 и 4, 6 са десни профили. Левите профили са 5-1. Чакай, 4-1 също е десен профил. Да. Защо не? Ами той е десен профил, между другото 4-6 е по-интересно, защото и двете му числа са от горната триграма, но пак е десен профил. Но 4-1 е, той е малко по-различен, сега ще кажа. Значи първите до 4-6 са десни профили лична съдба. Тоест тя ги интересува на мене как това ще ми въздейства. Нали, дори ти задават въпроси да изглеждат много любопитни, всъщност ще ти се бъркат в работа, всъщност тя ги интересува да разберат на тях как това би им се отразило или как ще ме въздейства или нещо такова. Общо взето е интересува на мен. Много ме дразни, между другото. Ще съм от другите. Да, много ме дразни, тая свръх егоистичност. Всичко е виж, то не е егоистично, то просто е съдбата. Да, разбирам. До 4-6 включително. А дали сте това е профил? Да, или 10? 2-4 той. Ема вие сте хармонични. Ние сме хармонични. Да. Но пак е същото. Те си знаят тяхното. Нали? А 2-4 е десен профил. Да, десен.
Така, левите профили са 5-1, 5-2, 6-2 и 6-3. Само 4 са. А нали ли да обединяваш средата? 4-1, сега ще кажа. А 6-2? 6-2. И ето казах и 5-1, 5-2, 6-2 и 6-3. Тоест, това са 4-те са леви профили. Левите профили са трансперсонална съдба. Мен ме интересува аз как ще въздействам на другите. Като направя аз нещо, какво ще се случи. Нали, от мене към тях. И те много се дразнят левите профили, че все едно, аз поне така бях преди Human Design, слагам всички преди мене и чак след това съм. Защото фокусът ти е, нали, какво да направя за другия. Това е защото сме тук, казах да срещнем стари познайници от предишни животи и реално нас ни интересува другия, защото имаме карма да свършим тук. Само, че кармата в Human Design не е направил се нещо лошо на някой и сега ми се връща. Нищо. Може да е направил се нещо хубаво и сега ми се връща. Нали, просто имаш тук да срещнеш хора от предишни животи. Това ти е кармата. И ако не ги срещне едно 5-1, специално за тебе го казвам, той не може да прогресира в живота. Защото той трябва да срещне подкрепа. Сам не може да го направи. Трябва да срещне и много често. Така, и много често. Да, колко тук са леви профили? Значи ние сме ляво, ние са десни. И колко са десни? Ти какъв е това профил? 3-5. 3-5 са на профилите. 10, да, 3 тук сме 3-5 е там вдясно, нали? Дали всички са на тези 4 са... Да, са десни. Са десни. Да. Аз съм 3-5. Нищо изпусна да не бъде. Ще дам да препишеш. Значи, кой е за Съм десни. Половината сме на половина леви и половина десни. Не, ние 4 имат 4. Ага. 4 на 4. Вие сте 5. Ти си. Те са 5, да. По принцип е по-срещ често е десният. Да. Аз съм ляв профил. Да, значи 5 на 4. Вие Може да вие сте се кармичните Ти си хора. десен профил. Вие сте 5. Има специфично усещане. Само, че само 5-1 го има това, влияние и 5-2, защото неизвестни тук имат карма със себе си. 5-1 е тук да го усети. Няма ли си усещането, че просто има нещо, което ти е много ти е познато това. Да. И също може да си класифицираш хората. Той ми е по усещане такъв. Това, защото 5-1 имат спомени от инкарнациите, но не точно, но като усещане. Защото си тук да срещнеш, както казах, врагове, с които трябва да приключиш нещо, или хора, които да съюзници. 5-1 трябва да си срещне съюзници. Вау! Да. Между другото, Бойко Борисов е 5-1. Не знам защо предизвиква реакция Чакай, ще кажа нещо. Жените ми си се изгледат като на секс символ се чуйте. Путин е 5-1. Хитлер е 5-1. Елена Бърда. Ами не оставя, време се и моята нещо Време се отдадеш. Кой е 5-1? Хитлер. Путин Това показва колко всъщност може да минеш в другата страна неща. Това показва дуалността на Human Design. Някой дойде и пита, хубав ли ми е дизайн? Може и двете да е. Едно и също нещо може да и двете. Тоест, или дойде при мен и каже, това добра връзка ли? Аз мога да ти... Всяка връзка може да сработи. Аз мога да ти кажа обаче къде ще бъдат търканията, къде ще се подкрепяте, къде ще... какво се случва енергийно, но дали ще се сработи или не, зависи от вашето собствено съзнание. И дали сме си свършили вътрешната работа, защото това е работа. Не сме тук хора да ни е лесен живота. Всички сме тук, ето ти казваш, то ни идва трудно така. Всички сме тук, за да развиваме и разширяваме съзнанието. Как да се случи това, ако всеки ден ти е на моренце, не знам. Много хубаво ми се разшири. Може да дадеш на Венци, извинявай, последното изречение да му го изпратиш на Венци. Ще тук само на моренце, това да прави. Има неща, които трябва да ги
да ги свършиш. Да. Тук имаш функция, не си е така на работа сме. Да. Тяло, разбираш ли? На работа в тяло. А не, ние се радваме все пак. Не е задоволство. На работа в тяло с задоволство. И ти като един генератор, много логичен въпрос задаваш, защото си тук да правиш само нещата, които ти я подхранват тази енергия, а не ти изтича. И сега ви предлагам да минем от теорията в практиката и да направим един експеримент с трите типа. И да усетиме всъщност колко е голяма тази аура, за която говорихме, как го усещаш другия човек и има ли разлика. И сега ви предлагам, обаче не трябва много голямо пространство, защото ви казах, че аурата е към 3 метра. Може да излезем и навън, къде ще има слънце. Има хора обаче там. Има много наркомани. Стига наркомани. Има много наркомани.